Градската прокуратура извършва проверка за сигнали, които засягат посочените от Делян Пеевски. Николай Копринков, секретар на президента, и Сотир Ушев, който пък е сочен за влиятелен по време на служебните правителства, назначавани от Румен Радев. Кои са Копринков и Ушев и какво проверява прокуратурата? Въпросите са към Иво Никодимов, който е в студиото при нас. Добър вечер, Иво. Добър вечер. Стана ли ясно какво точно проверява държавното обвинение? Стана ясно, че прокуратурата проверява дали има какво да се проверява по отношение на двамата и нищо конкретно. Според градския прокурор до момента няма сигнал, който да е конкретно срещу Николай Копринков. Кирилова обещава, че след като се направи преглед на всичко, медиите ще бъдат информирани дали Копринков и Ушев са обект на някакви производства и ако да, на какви и за какво. В петък миналата седмица в прокуратурата е постъпил сигнал от Антикорупционния фонд, в който се настоява Делян Пеевски да бъде разпитан за публичните твърдения, които прави през последните дни. Правим в момента преглед на всички дела. В самите изказвания имаме един сигнал, мисля, че от Антикорупционния фонд, мисля, че дойде. Сега ще видим дали господин Пеевски няма да подаде конкретен сигнал, но това е нещо, което трябва да го видим как ще се развие тази седмица, да приключим тези проверки по нашите дела. По сигнала, който дойде от Антикорупционния фонд, започнахме да проверяваме, за да видим какво имаме при нас, също така и от публикациите, които излязоха. Смятам, че бяхме длъжни да видим за какво става въпрос. Антикорупционния фонд повтаря това, което господин Пеевски каза и настоява да бъде извършена проверка дали има такива сигнали, да бъде разпитан господин Пеевски, ако разполага с повече данни, дали тези сигнали са на трупчета. Има ли такова дело Кешгейт? Образувам дело, някога подаване Кешгейт, дело Кешгейт в Софийска градска прокуратура няма. Ако е имало нещо в специализираната прокуратура, ние в момента правим една ревизия на тези дела, тъй като аз ви казах, ние получихме една огромна бройка дела от тях, но в Кешгейт няма. Иво, кои са Николай Копринков и Сотир Ушев? Николай Копринков е бивш кмет на Пловдивското село Труд, а партийната му кариера в БСП е в партийната организация в община Марица. През 2015 се опита да стане кмет на общината, но тогава спечели кандидатът на ГЕРБ, а през лятото на 2016 стана част от предизборния екип на Румен Радев. Беше назначен в администрацията на президента първо като съветник още през януари 2017 в началото на първия мандат на Румен Радев, а по-късно се издигна и до секретар на държавния глава по вътрешна политика и гражданско общество. След като отношенията между Позитано 20 и президента се обтегнаха, ключови фигури от БСП атакуваха бившия си съпартиец Копринков и дори го обвиняваха, че се опитва да отцепи цели местни структури на столетницата. По-късно се твърдеше, че има напрежение между генерал Стефан Янев като служебен премиер и Николай Копринков. Сотир Ушев пък няма официална позиция в администрацията. Последно беше шеф на Националния осигурителен институт в края на мандата на тройната коалиция, а след това за кратко оглави и военни клубове и военно-почивно дело в Министерството на отбраната. От прокуратурата днес единственото конкретно, което обявиха, е, че през далечната 2011 година е имало разследване срещу Ушев. Според Илияна Кирилова е установено още, че в прокуратурата има сигнал от служебния премиер Гълъб Донев за злоупотреби в агенцията по заетостта. По думите на Кирилова, в този сигнал се споменавали имената на Копринков и Ушев наред с бивши служители на агенцията и се твърдяло за злоупотреби с европейски средства. Именно по тази причина работата е поета от европейските делегирани прокурори, а от Европейската прокуратура няма информация дали проверката на сигнала е приключила. Трябва да припомним още, че през 2020 година прокуратурата влезе в президентството и дори задържа за няколко часа тогавашния секретар на президента по правни и антикорупционни въпроси Пламен Узунов.
По-късно съдът отмени като незаконна заповедта за задържането на Узунов, а преди около година прокуратурата тихомълком прекрати досъдебното производство срещу него и обяви това в кратко съобщение. Иначе, гръмките обвинения срещу Узунов през лятото на 2020 бяха за търговия с влияние. Но явно тези обвинения останаха недоказани. Благодарим ти, Иво Никодимов, за позицията и действията на прокуратурата по получените сигнали и за това кои са Копринков и Ушев.